Benjamin. Само малко назад, още малко назад, още малко назад. Така, тук има сила. Тварай си станахте. Хайде да видим следващия, следващата събота на кого ще видим мега група. Живки, малко, малко на тази страна. Още малко, още малко. Чароката ти е толкова дълга, да прави на салона от тебе. Така! Едно! Две! Три! Си мечтайте! Наново! Айнц! Свай! Трай! Чакайте още спирката, ще стане. Ек! Дуй! Три! Ясаме перка! Браво на перката! Браво! Браво! Айде, перка, дигай самолета, купи на севна чоколад! Окей! Шоу! Шоу! Персонала, една маса ми трябва за чантата. Шоу! Шоу! Да са живи и здрави. И много благодаря всички, че сте ги уважили. Да сте живи и здрави всички! 10 викач! 20 оркестър!
10 camera. Двай си розичка. И още 10 от младоженеца да е жив и здрав. Сега за малко ще оставя, че и тук пачката е малко едричка. Е, това я водиш. Брои ги както трябва. Херет. Пет хиляди! Да е жив и здрав! И целият ехтос красив, ма здрав. Айде, няма проблеми. Айде, си ме вол. Я ще бяваме. Ана, мана, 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 мана. Керал, дага, керал! Сен дурду, сен битин, Йемедин дизе едирден. Ана, ya ne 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 ay di di ne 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 ya la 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 ya la la o bo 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 adam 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 janu adam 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 güzel adam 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 janu Evet. Kim? Babata. Baba ne abiş idva? Dobre došla babo. Da, od tvoje strane. Dur. Čekaj, če ti gore. Baba Nabiş. Od Baba Nabiş 500 euro da je živa i zdrava. Dolgi godini ti želaj mi. Tasso da bom ne dai. Big zero in lava su. Ofa. Ofa. Hey ya le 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 ya le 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 le. Yo le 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 le. Ya na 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 na. Живо и здраво, бабо. Чучето. А, чучето, стой малко. Аджеле, еде умар. На Маймечо, приятело. От Краси. 200 евро да е жив и здрав. Негове кръстник, Аленко, не може да дойди. 100 евро да е жив и здрав. Ти бъдеш жив и здрав, братчето ми. Айде, чучо. 10. Вика, 10 камера. 10 оркестра. До тебе ще свирим и джингъл бел. Рокито е бел. 100! Албания. Добре. Чао. Opa! 700!
haide, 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 adam. Haide, rogi, haide, adam. Haide, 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 adam. Haide, rogi, ha, ova, ova, ova. Красива снимка, като щупена мивка. Секунда само да взема и... Значи на чичото сватката, Галя и Чопера, 200 евро да са живи и здрави! Жулиен... Паткото! Челя! С кълченка... Да. Патко, от тази страна. Гелиор Алам, Гелиор Мали Литарикате, Гелиор Гетини Кура Кура, Гелиор Гетини Коса Коса, Гелиор, Гелиор Алам, Гелиор, Испур Кутарикатаре, Може ги отнага? Миличка? Да. Добре. Цялото им съместо. Батко, и ти можеш да говориш? Не ти трябва преводач. Ела. Да са живи и здрави младежите. Техните родители, всички гости, които са ги уважили. Спущава ми нещо. Сателитите. Батко, ти отиваш там, аз ще ме подаря тема. Кой ще е бруда? Така, батко. Сто. Двеста. Триста. Не, не. Четиристоти. Петстоти. Шестоти? Седемстоти? Осемстоти? Деветстоти? Хиляда? Айде, амен. Не чакай ли една? Беним чонжун ги ви тарикато йо! Беним чонжун ги ви ти се ли да йо! Пара десен, пара си се чоп! Chop,
кое? Розичка, де сте ва? Още 10 за Розичка, пишман да ва. Продължаваме. 1000 казах ми, 1100, 200 и 300, 400, 500, 600, 700, драга, 800, 900, 2000 до сега. Айде, аме. Браво, браво. Дули, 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 пампули, анам, да си мой, си мой, като си мой, си мой, като си мой, си мой, като си мой. Каша си стра! Седи алачам, се не качача, сада ди ми ри, пен я пача. Кинена, и донто ди дем, кинена, и басе ди дем, кинена, и донто ди дем. Благодарим, братчите! Благодарим на това красиво семейство. Росене, една снимка. Обща. Долари, да? Оркестър, долар, развалите ли? Само в Турция. Джоджи! Себе са мирчеви! Къде сте? А? Гелди Келтепели. Залъскаве! Добре дошъл! Ели ми може брак към мен нищо? Десет залъскаве! Десет за Розичка! Десет за камера! Чек камера, чек! Де сте за карамет? Бя за луда. Со! 200! 400! 600! 800! Малко пауза, амет ти си. Ръм, па, ръм, па, па. Айде, кава зорна. Това е плеши. Осем си казах ми, 1000. 1200. 1300. 1500. От семейство Мирчеви да са живи и здрави. Браво, Мирчеви! За патито специално. Яша! Шоу! Една снимка цветна. Рашко, аз казах. Лелите! Рашко, стой малко. Лелите от Белгия. Добре дошли. И от Холандия има Леле Набиш при мене като охрана. Security. И за мен е горки.
Добре дошли. Заповядайте. Елате на сам чекин, бе, корпо и нищо ми ще я мир, бе. Само пърчиките ще ми вземете. Да, добре дошли, елате. Ей, да, си. 300 евро от Гюлхан и Бедриш, 300 евро да са живи и здрави. От Попово! Да са живи и здрави. Добре дошъл, бате. Сони и Нуши, семейство Харзанови. От Попово. Триста евро да са живи и здрави. От Лена Елмаз, 100. И от Лена Ирия, още 100 да са живи и здрави. От Лена Джехиде, 150 да е жива и здрава. Айредини Гилбахар, 150 да са живи и здрави. Един хубав кючек, кот не иска. Нямаше бре, Орги. Како? Забрави си подаръка. Имаме и подаръци. Да. Така. Специално. Фанал самолета. От България. Единствен. 20 години в една и съща професия. Рашко! Лакал брашко, ге? Успи, няма да те оплаши, като Софи Маринова ще предложа. Оу! Много те мрази на Сенски, ти гро без даден са. Така. От дядо Мемет. От България, от Чумен, на Алдин бащата са води. Не можа да дойде чрез болест. Болен е. Прати си дакета. 100! 200! 300! 100! За малки Алди. Къде е малки Алди? При баба си. На майката ще дам. Тя с повече права. 100 за малкия Рушен! Ей! 500 от дядо Мемет да е жив и здрав. Един мъничен кючек. Баба, тиче! Добре. 100! 200! 300 евро от баба, тиче! Тя е на 90 години! Спестила от пенсията браво, си! Браво, браво! Браво! Всички 90 годишни, така да не са винаги до нас. Един мъничек! Ау! Thank you.
Rašku počujem. 100. 200. 300. От Рашко да е жив и здрав. От България дойде. Нека да бъде жив и здрав. На Рашко 252. Разбъркан. Не. Яша Благо! Благодарим ти, Рашко, специално. Бъде жив и здрав. Емирхан Гелини. Емирхан. Юс. Икюс. 200 от Ебрата. Да е жив и здрав. 100 от Тони и от Чехриман. Да са живи и здрави. Трябва да имам. От Новодока сина. Ази. Добре, матко, обаче развалихме дисциплината. Подаръците не останаха там, ни дойдохме тук. Малко назад да отидем, матко, елате насам. Е, па аз стивам към вас, ген. А? Ги отидем, но. 300. От Леле на Змие. И Томаша да са живи и здрави. 200 от Антижето и Котчето, нека да са живи и здрави. Иди малък. Мустито и Дема, 100 евро да са живи и здрави. Бързаха, заменаха си. Мемете, Юз Евро, Сао Сумаросун, Аджелей Дер, Чочук Лан Келди. Мемо Киоста, Сао Сумаросун, Юз Евро. Асието и Веско, 100. 200. 300. 400 евро да са живи и здрави. Така. Чичо Жулиен идва. Заповядай, Чичо. Чучо Жулиен от много далеч идва с децата си. 10 евро, онын гърлинден копту, беним гърлиме гелди, сау ласын, вар оласын, Алла осын емир версин. 10 евро, Розичка я! Есен гю. Ха, тез гуштери, яз гю бича. 100 от Чичо Жулиен. 200. 300 евро. От Чичо Жулиен 300. Продължаваме с дъщерел. От Наташка 300. От Руслан 200 да е жив и здрав. Раси Паша. 50. 100. 150. 200. 250. 300. 20 евро за оркестъра Софларова са. Кларнетиста, ако може, колега. Стоп! Стоп оркестро! Ердин Сулеймана, аз съм преводача. Абе, шинни брак, шинни... Абе, брак, това значи... Може ли... Чакай семейство и играй ми. Ела малко, брачето ми. Айде, айде оркестро. От цялото семейство.
scris-o. Ce se mașină? Asta pe rațcă. La vrem la orchestră. Da, sunt живи и здрави. Винаги сте добре дошли. Така. Добре дошъл. Ердит Юка. 50. 100. 150. 200. Како искаш, катеричка? Не, не. Сега вече мога вече. Да, добре. А, Айджан, колега, дай малко да Айджан. Айджан. Е, Айджански. Дай на кларнета на Айджан. Исо, развали схемата. Малко Айджан. Айджан, не чал джамбо, гюзел чоджа. Не сте си ма симпатяга. Индим дере. Не? Мобилир. Една снимка после с тебе може ли? Айде, Айджан. Шоу! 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 Може да седиш като резерва. Добре дошъл. 100. 200. 300. От Клавди и неговата съпруга, неговото семейство. 100. Ирхандан 100 евро. Саусу варосу. Асандан 200. Саусу варосу. Каране Амет. Гели. Сарана Ирмин. Шинди, бин дясно, бин ляво, киме. Той мърза, добре. 100 евро? От Курдов, да е жив и здрав. Утре има сватба, чайка. Амет Каране екстрата. Той не е ли на Алексина? Не. Не. Кими, бил мен. Давай. Не и се. Ясенко Фердинанд, 100 евро. Ясенко Танерден, 100 евро. Саусу Маросу. Atice Bahçıvan'dan 50. Sağ olasın, var olasın annem. Roku Natalya 100. 20 pazardan üst mendet terem ailesi. Dışına kartı şu mendet çıkarıyorsun. 100. Tabii pazar. Mehmet'ten 150. Üst mendet 150. Ah Sezgin'den 150 sağ olsun var olsun. Mecdin bir ailesinden 100 euro sağ olsun var olsun. Ahmet 100. İki yüz. 300 euro. Sıvını güvensinden. Ahmet'ten. Sağ olsun var olsun. Orkestro. Mınıçku. Sekundu. Yaşa Belgia! Haydi Liye! Благодарим на играчите. Да! Те калечек се. Така, едно красиво момче, Бейнур. В турските сериали, ето го! Който го търси, тук е! Кванч Татлуто! Айде! Бейнур! Бейнур Буйдо! Сонсикър, ето го! Бехлю! Потиздирвани! Юс! Икюс! Итюс! Савая кадар дуржан зонна! Би гюзел ойнава се. 300 евро, че ги си от неговото семейство. Заповядай.
Яшава Бейнур. 200 евро. Който разбира, при Айджан се спира. 200 евро. 20 евро, Амеде. Яшава Ирмия, Яшава Ирмия. Оркестро 20. Би бъле да лошир. Снимка. Литка. Литка и Дамиан. 100 евро да са живи и здрави. Ако обичате, там граница няма. Хало, граница няма там. Елате насам. Няма граница. От на батко Али семейството. Какъв Илдан и батко Али? 100. 200. 300. 400, да. Тремничко. Едно момичко. Яшабла! Чао! Опашката много голяма стара. Дай. Добре. Добре дошла, миличка. 100. Васко и Фанче. 200 евро да се живи и здрави. Васко Делона. Най-добрия. За мен е 5. За Розичка 5. И 150 евро от Али и Сибел. Да ми са живи и здрави красивите деца. Така, те са фамилия. Оркестър цял. Умания. А, дето много викам газрена от нас не мога. 5 ева за мене. 10 розичка. Айер. 200 евро от Орито и Санието да са живи и здрави. Айди, бейби. Джокото ми изпратил най-добрия по-гръцко. Джоко, 10 за мене. 10 роза. Извинявай. 200 евро за младежите да са живи и здрави. А, да, ето 4-5 семейства остава. Иди, Кючек, Благо, ти си от Северин груп. Ай! Да не са дурмей си, не знае. 100 евро от Тамер и Бедрието да са живи и здрави. Хайде, Шерол. 200 евро от Черол и Фатбето да са живи и здрави. Големи да пораснете. Да. 100. 200. От 200 евро от Мергил и Исото, 100 евро от Нели Елмаз. Мергил евро от Сенскин и Елмаз да са живи и здрави. Ще го събера 3-4. Евро от Мемет и от Деля Атидже, от тяхното красиво семейство.
там ме... О, Слипка и ги тива, кардаши. Значи там ме е работното място, дойдох пак тук. Да. Амарендар. Амарендар, би така озаман. Амарендар. Юс. Амарендар. И Гюс. Ючус. Вилдан, ме Исо. Елли, ме да там. Де сте за оркестъра? Да. Amarenda. Parlament. Chata. Вкъщи шорто по-голямо. Марш! Може ги да сали. Юз евро сали ден, представ. Стой евро от пусто. От пари 100 евро да е жив и здрав. Юз евро днес ми ден сао сумаросо. Юз евро апти ден сао сумаросо. Марава. Да. Да. 200 евро от Гюрсел, да е жив и здрав. Шумен ден сали. Кой сали? От Шумен сали кой? Що ли го познавам аз? Юзел евро сали е. Саусу Маросу. Може ли малко да пи? Стой 50 евро. От тази ще ми се ем да са живи и здрави. От шуме на кочето си да не жде да е жив и здрав. 100 евро. Малко е кочали 100 евро да е жив и здрав. По прякор или име? От Юлиан. 150 да е жив и здрав. Десет евро за мене и един кючек за тях тримата. А, чакай малко сега. И от Мустафата 100 евро да е жив и здрав. Кой кючек? По поручка. Преставски. Айде представ. Благодарим на играчите. Така, Ясенко при мен е Исмет. Юс. Сина Асинден, Сао Суварусу от Ясенко. Исметен, Юс, Сао Суварусу. Ясенко. 10 евро за оркестъра. Алдин. Огелинче, Канар, Бенсена, Алджам, Орда, Алджам. Сезгиден, Ясенко, кафе, най-доброто кафе. Юз евро. Джоджи, Гирби беше марва, ще ме реши до ранг етир парай. Ердинч, най-добрата сладкарница. Юз евро. Салага да, Юз евро. Да. Чароловски. Хайде! Бързо ще има я Афед Дженис, Гюзим Саулу Варолу. 10 евро викач. 10 евро розичка. Стоп, 250. 250 от Мустафата Араба. Един хубав кючек. Зурда.
Благодарим на играчите. От Аймас 100. От Анайдин и Гюнай. 300 евро да е жив и здрав. Али. Elimanın çocuğundan Ali'de 100 euro. Şener. 100 euro sağ olsun, var olsun. Ot Blago. Aldı ne? Spesialno. Ot Blago 100 euro. Dejim Fizraf. 10 euro orkestro. 10 euro vikaç. 200 евро за младоженците от Джошко, да е жив и здрав. От Гошо, 100 евро, Саусу Варосу. Серхат Белчика, 300, да е жив и здрав. Hoş geldiniz sen. Pete vurdu beni. Yüz euro Hüseyin'de Meşen Ay'dan sağ olsunlar, var olsunlar. Nazik Erduhan, 100 euro da sa živi i zdravi. Fikrej Kose, 100 euro da sa živi i zdravi. Svetlini Güner, 150 da sa živi i zdravi. Günay Smedovu, 150 živi i zdravi. Mehmet Smedovu, 150 da sa živi i zdravi. Салито Лелята, 150 евро, да са живи и здрави. Ицков и Крето, 100, да са живи и здрави. От Незихата и Калото, 100 евро. Османа и Емине, 100 евро, да са живи и здрави. От Синдиката, 100 евро. Джеми и нас. От Джеми 150 евро. 10 евро Розичка. Розичка. Ваше водеща ли? Севгин. 150 евро от Севгин. Най-добрия посърджия. Игли 50 евро. От Чарли Асан 100 евро. Али. 100 евро от Мартино Дивдядово. 150 от Алито, от неговото семейство. 100 от Насамито Кенчето. Судаина Алисинден 150. Аличо Рубие, 200 евро. Метине Мине, 100 евро. Зелиха Гюнал, 100. Тамери Испания, 100. Асан Испания, 100. Сао Сунар, Варо Сунар. Оу. Аз се сбригам. От една красиво момиче. Fatme de 100 euro. Kusura bakmayın. İsmail Agam'dan teke poprakur 50 euro sağ olsun var olsun. Deniz Naydubrat'ın Erbuka 100 euro. %50 Isabella Ahmet. Nasku Isafet 100 euro. Алекси, оркестро ли ма бъркай?
Обувка имам, 45 минути. Таня Асен, 100 евро. От Алекси и Ани 200. Значи на 16 април, същия оркестър, само че Дюн салона е долната страна. 16 април, те правят на децата си сватбеното тържество. Урко и Гюлбахар, 150. Има ли, няма ли? Газ, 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 опашката не виждам. Стоп. Що получавам съобщение? СМС не дойде. Значи, малко, само мъничко внимание. Значи има хора от много далече дошли. Никой да не се сърди, прекалено много далече дойдоха. Стоп, бате. От Расим и Фатмето да сте живи и здрави. Стоим в указа. Рейхандан, Юз Евро, Каракаштадан, Сао Сумаросо. И той дето хубаво викам. Оркестъро. Сакс. Олди и Емджан, Сао. Тамам. Така. Унгун Джуджу. Е, бащата баничка не знае да правим, аз не ги правим. Юз Евро, Унганон, да е жив и здрав, най-добрите барички, мазни. Така. Алди като битничар си ти. Така, Каня, да. Амин. Перушчица. Специално за перушчица. А, ти си тук. Яса! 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 Чек! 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 Рра! Хоу! Тъй гадин! А, давай оркестър продължавам. 10, 20! За бащата на булката много специално! Браво, Мега! Така, много ви благодарим на играчите, добри играчи сте, имам и време. Но, ако побърза ми, имам и време да ги слушам и с красив оркестър. Много са красиви. 50, 100. 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000! Вземи си въздух. 50, 1100, 150, 1200. 1200 матко, 1250, 1300, 1350, 1400, 1450, 1500! Да си жив и здрав! В ръката, ако бяха по-добре ги броя. Мипе мал! Идемо! Стоп! Камера! 5 грама! За младоженеца! Каква е тази версия, аз не я знам. Шанел. Шанел. Специално за зетя 5 грама да е жива и здрава майката и също бащата. 5 грама за дъщеря им. Да сте живи и здрави. А, номер Марка е чучо. Марка, калите. Калите! Майко! Майко! Кой е? Да, окей. А, Сашо, той. Ти си, ищо машина! Че!
naša mašina. Ajde kolegi. So. So. Ha. Ha. Solo, solo, solo. Odlagu 10 euro za tebe, brati. Jaša. Ajde mašina. Ciao. Ciao. So. So. Ha. Ha. Hi. Ha. Браво! Благодарим на играчите. Браво, машина. Много думички. Опа. Бат Благо, Бат Благо. От тебе ли крадем ток? Бат Благо. Баба Златка е при мене. Една покривка за спалня. Браво. И 100 евро от баба Златка. Може ли? Да се живе здрава, бабо. Дълги години. 10 евро за музиката за красивите внучета. Бабо, нещо по твое желание. Сали, жени. Най-хубавият ключек на оркестъра за баба Елейка! Примемо! Хайде, бабо! Ставаме, бе! Оя са ме галяша! Омарита на паноне! Опали чивена да са гаде маноне! Айде, она те жали да! Ona soba žaljena Mala dinom, dinom, dinom Моркес, ама и аз имах да прекъсвам нещо. Салмадо, става неща. Лапи. Как от къса? А, не там брои, добре. Фамилията на Живка. Добре дошле, како? 100. 200. Е, са. 300. Фамилията Благо. 400. 500 евро да сте живи и здрави. Фамилия Благови. Не, не, намалям. Е, са. 200 оркестро. Е. Айде, сакър. Сакър. Яша. Sí, ya. Ya sa. Solo. Hajde produžame Mercedes, Mercedes. Re. Ja ne na samo vrda samo. Olej si. Mercedes, Mercedes. Ketna pena šunela, samo je kiri. Mercedes, Mercedes, odno je tani je, od zlato giri. Lama, lama, lama. O, ajde, ja sa mega, o, mašani, ja done. Io sasha, io non edano, io fa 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 fa. Le le cai su nella. O ya sana scola sa sanine. Aide. Sir!
три трябва да ги броя или то за него. Давай, Сашо, удрай! Шоу! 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 Ага! Серия от банкноти! Серия от банкноти от пашата на булката! И аз съм Исо! Кой Исо? Аз съм той ли? От Митко и аз съм бебите! Извинявайте. Значи много мъничко першицата трябва да дойдат. Само 5 минути може ли да искам от вас? Извинявайте, много ви се извинявам. Много ви се извинявам. Просто разберете ме. Тук се сбъркаха, защото много дължихме си играните и зато и се сбъркаха. Така. Разбирам и. 150 на Благо групата. Да е жив и здрав. 100 от Асен да са живи и здрави. 150 от Гошо Латев да е жив и здрав. Асен Данка 100. Тай Ирден 100. Слави и Руми 100. Слави, Славче и Руби. И една пара за македонеца. Къде си? Тук да съм разбирец. Така. От Жоро и Зорица. 100 евро да сте живи и здрави. 10 евро за Сашо македонеца. Данкешен. Миро и Роза, 150. Айде, македонец, още 10 точки. Той ми харесва вече. Да. Гина и Колю, 150, да сте живи и здрави. Това са перешница! Живи и здрави. Тука ли сте, тука ли сте? Стоп, стоп, стоп. На как е ми сестрата? Ими тук. Сенгина, 100 евро да сте живи и здрави. Стой оркестро, нападател! Сау! Сау! Сау, сау! Ха! Къде ги сау! Още една минута за перушница. Са!
Нама, нама! Sali et kelim, aden onne zagadil lai. Yaman ba da da diri da diri da diri da. Haydi. Perushnica, haydi. Стой в рот, Рустам и Милка! Да съживи и здрави! Върнете малко отпреде! Че? Сумаросу. Октрина Алисленин üzerine evro sağ olsun var olsun. Aydın. 200 sağ ol var o Aydın. İdi köçek ama nogu mu çıkıyor? Ena minuta. Minuta da köçek. Haydi Flaco. Да са живи и здрави. Ерхандан и Михримандан 100 евро. Сао Сумаросу. 100 евро от Айден, Бакалоджията, да е жив и здрав. 100 евро от Емо и Яцка, най-добрия барабанист. Гочко Хубавеца. 200 евро от него да е жив и здрав. От мега груп за Гочко Хубавеца. Най-красивия. 100 евро, Коджака Вълъ, Асенден. Максим. Най-голямата глава. Тиква. 100 евро от Мартин, да е жив и здрав. 100 евро от Айхан, да е жив и здрав. Това са на Мемечо, приятели. 100 евро от Мартин, да сте жив и здрав. Да. От Мирко, 150 евро. Али, али ден изел евро са осумаросо. Тали той Жана, 100 евро. От Джими той Неда, 100 евро. От Алито 100 евро да е жива и здрава.
Цетко и Нели, 100 евро. От на патито сватката. Алито, 100 евро. Патко не познавам, извинявайте. Най-добрият майстор. Цетко! Да бъди! Майя Димчо, 100 евро. Аха, бялата бус. Юс! Юзенли, само съм варова са. 10 евро за музиката, а да? Мамут. Алдилин Аркадашинда. Иди кече кабазурда. Рон, то, то. Кече! Варо аркадаш. Сами ги аз, сами ги аз. Сами, сами. А, обор да имаш, арканда. 150 евро, не да. Келем е ти чоджук. То са навак ме, бъдем кардашем, сао варо. От Ганчо и Розичка, 100 евро. Сашко и Весела, 100 евро да са живи и здрави. От! За Сашо Македонеца 10 точки. Живи и здрав да си има, брат. 150, дари за младежеците да е живи и здрав. Макар, че не заслужавам. О, за много години. Честити празник. Меси. Дъше калини и аз тън кардашен дат. Караш тър бъра сър. Фикрети, чожен дат, били ден. Те ще дойдат при тебе. Те ги е ето, ето, ето го руда. Ето го. Ти гробе знам, не съм, съм го знаеш. Юзен Левро, Саусу, Варосу. Юз евро, Алиден Шерефтен. Юз евро, Нуртен Ден, Саусу Маросу. И ще ги уредарим. Дежета Гамда. Юз евро, Дежета Гамда, Саусу Маросу. Пиляга и не си. Пранга, че друг пиляга и лакарщата. И ще ги уредарим. 150 евро, Наско е жив и здрав. Саусу Маросу. Сто евро и от Ченгил и от Гюнар. Гюнар. А, по си Гюнар. Аз е никой не обидем Гил. Юз евро, че ожун дара сандан сао сумаросу. Дасъл, дасъл. Карибски пирати, кой кърв тук? Хайде, карибски пирати! Карибски пирати! Карибски пирати! Соло, соло, соло. Абонте, абонте, абонте. Специално за са? Карибски пирати. Карибски пирати. Карибски пирати. Са. Аз съм пират, аз съм бълъка. Добре дошъл, Йилдъс. Йилдъс Юсейн, 150 евро. Оркестъра Орбит, без сахар. Не и? Това красиво момиче, дари 10 тема на буката, да е жива и здрава! От Сезгини. Ай, сел. Юз евро, Саусу, Маросу. Байрам. Мина Бурчин ден. Юз евро. Сао судар, варо судар. Тък му се обръща към те. О, едно красиво момиче. Юз евро. Най-добрият брастар. От Мерал.
100 евро! Цао сум варал сум. Ти кога да учи турски? Беларам, беларам, ами. Ерол! Знатар, община Шумен! 300 евро да е жив и здрав! Иди кючек, знатарски, как искаш? Котнески, знатарски, знатарски. Сезгин, двама брата сладкарница, 100 евро. Асан Затар, 100 евро. Предмокът. Валов. Мердин, 150 евро. Сао сумара осу. Мердин, сураба. Мердин, бакма, 100 киши е комши. Дядо Речеп, 100 евро да е жив и здрав. Нермина Гамдан, 100 евро са осувара осу, пак за стар. 150 от самито. Най-добрата дограма Пангеш. Секунда. Преславски. Не обича той. Айде! Айде, Преслава. Чао! Я сам. Пачката. Он лев, айде да му бардам ли. На 21 април месец, сладкара ке я правим на сина му. Тука ли? Тука. Същия салон. Който е забранен да заповяда. 20. 40. 60. 80, 100, 150, беше трябва да се музикам бъречка, не му дарога. Зо, Асан Келди, Асан Райнур, 150, Саусун, Варосун. Къде? 20 евро за Благо. 150, отцали той гюлше. Той 50 от цена, един семич. Бъднар, полицай, чучу! Бенгери старщина. А, подарък иска. 100 евро от Нора и Пек. Нербин, 100 евро сао сувара осун. Айде, Кемал. Еп си лизе, общо я пачам. 100 евро Кемал, даме, айте и ден. Кочека, копартисва! Колегата, Валю и на Алди колегата, Валю Йилдъс, Десте Облаго, 100 евро, Карибски приятели, накрая ще стане Кюров. Запълно женците! Карибски приятели!
Karibski pirati. Karibski pirati. Sol, sol. Ramo! Ramo, haydi bakalım be kardeşim. Haydi Ramo. Davay. Karibski pirati. Живи и здрави, бате, скоро виждане, сватото и много хубав човек. Е, това е Рамо, Юз Евро от Затар. Какво искаш за небе, Алдине? Попоръчка, ти очека и инжекция. Затарски. Еса, Рамо! Корона инжекцията е пенери. Има ли, няма ли? От Евгим 50 точки за младоженците. Бъдете живи и здрави. Има ли, няма ли? Айде хора, айде хора. Ако има, има. Ако няма, здраве да има. Варно и Йокво. Ако има забрай, да дойде при оркестъра. Добрия киоск, да е жив и здрав. От Севгил и Есен, Юз Евро са осумар осуд. Шеко! Да. Той е преслав. Пет тема за мене. Никой да не мърда от място, всеки да си седи.
Никой не гони. ND. 100 чекана. 100 от чекото. 50. 100. От Ерол майстора да е жив и здрав. Сега, кой ключ чек представски, дали? Има ли? Добре. Стоп. Сол. Значи, Дюб Чаролар, който иска да играете за победа. Яша! Шоу! 10 точки за Благо! Айде!
Ига, так много извинялся. Ига, пожелание на младоженеца. Ако може, Батко Росен, Жанер, Айджан, всички мои братовчеди, приятели, тука на данцинга, вика младоженеца, Роберто. Evet, herkes yerinde kalsın. Haydi, sibim ol. Yeah, yeah, sim. Росен и от Севчо. Зобати Ори и зобати Роки специално. От нашия колега. Аки ги лива, аки ги лава ванат, зарете ги не, опа вава лава. И соло барабани! И аплодисменти за най-добрие, за Ахмед Карани. Тази вечер той представи всички, но него никой не го представи. За Майя брат, за Ахмед Карани, за шампиона! Хоу! Аки ги лапа, върна пина, на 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 Oh, take it, na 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 na, oh na na na, ya na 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 na, oh bo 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 bo, oh bo bo bo. Me ayol subegi, de başanam naro insamo, samo kilin naro insamo, samo samo kilin. Me ayol subegi, de başanam naro. Noyen samo kene samo ay de nasco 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 degen oy basal oy basal oy basalava oy me ayom tu me git basalam oy me ayom tu me git me ayom tu me git basala oy naroyen samo kene oy Ay na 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 oh bo Ha Hep bütün eller rabaya Ahmed Karani Ahmed Karani
Ja ževa vas srčo. Ha. I narba ge i narba. Ajde se to. Ajde ma bran. Te kenela. Oj te kenela. Te kenela. Te kenela. Te kenela. Oj te kenela. Opa, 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 opa. Gai si yan, wa ker mage metayaba. Gai si yan, wa ker mage. Радиуса им видите много специално за младоженците, за Росен, за Джанер, за Роберто, за Орито, за Рокито, намали малко микрофона, Марто.
2 dakika Ceren Ağa. Ondan sonra çevireyim ses. Nam o gigi na baba ne ne de gene. Usa, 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 usa. Oh, haydi haydi saço. Fica aqui na ben. Oi, aqui na ben. Aman aman, opa opa. Aman. Aqui que na baba no ne. Aqui que na baba no ne. Bruca de vostro bre. Това е Брукси и Майкъл Джексон. Абсолютно. Това са най-добрите. Най-добрите бенци. Мидай, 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 кай ги нам. Мидай, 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 кай ги нам. Но бран, яша, но не салдане. Мидай, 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 кай ги нам. Мидай, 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 кай ги нам. Мо брана, мо брана. E marma, marma, roma. Ha, sa. E marma, marma, roma. E mamudarma. E mamudarma. Ai, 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 mamudarma. Haide, Sancho. Haide, bate. Тунчев. За гундито специално. Да ми я да тварите душманите. Писна ми о завистливите.
kabare tenina kortuş mani ziya sandajor san se kabare dami yanat farite dushmani de bisnami on sami zinite zavi sanama kocime de Arif'ten yasın kudan sağ olsun var olsun. Davay orkestr. Thank you.
torta da, ste torta da pak se prožuli. Hajde ga. Evet bildiğiniz gibi bıçağımız kesmiyor değil mi? Evet bildiğiniz gibi bıçağımız kesmiyor. Hadi bakalım şimdi dayılar, amcalar, fırçetler, agalar hepsi buyursunlar. Keskinleyelim şu bıçağı alalım mı? Ayva alalım. Valla çok da kalabalık, çok da insan var. Akrabalar gelsin, bıçağımız yok, bıçağımızı bulalım. Hadi bakalım, amcalar, dayılar, antaka. Tortayı keskinelim, Caner hadi bakalım.
Scoblei. Cadeți vrapi. Haide, priturise. Специално, ја шабе благо, една банкота за оркестра. И за моја брат, за Митко шампиона. Querena, querena, sa o chave, sa
двамата братя, за братята шампиона. Келена, келена, само чая, келена, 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 само чаме, аман, аман, о! Ja sam ima to. Jesa. Za naorito bebetata i za najgotini odnoženec. Kake me damo barbali pe same čave majra te kelena. Malaj me tegi na baba sa oroma tegi ne znova avdi me da se go ja ma na ma na ma na po po sa da di di da no no da di di da no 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 o sa šumi na beda sa di ne ka di di Geneta, lo lo po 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 lo. Ma keres barobiav, ma keres barobiav. Sarine, erat kai kelena. Ka keres barobiav, ka keres barobiav. Sarine ma erat oya sa. Same. Sakadam kayaram igazaninam omane oi memo oi duge ame dinave sakadam kayaram omane zaninam omane oi memo oi dinam oi ame ayera cete gore sa Ako može,
Diusa-i bie tata, doide Șefa. Haide, șefe. Sirica, bața jo. O porăcică, pacto domo. Haide. Do. Jica, ca, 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 Diusa-i bieta, neca da zapoveda. Tuca e, tuca e, tuca e. Solo. Nači mladoženica kazva bašta moa senda zapoveda tuca na dansinga. Hajde. Kerena, kerena sa očaja. Kerena, kerena sa očave. Kerena, kerena sa očaja. Aman, aman. Поборочка, коллеги, Сай Рома. Знай красиво талеля специально. Сай Рома! Да е! Оруке от нас. Благодарим ви, лека вечер. Браво, браво.